Тук е новия ми гараж са. Ето го новия ми гараж, ще ви покажа колите ми. Сега е тук новия ми гараж. Сега ще ви покажа колите ми. И се поръчайте новия мърч, долу в коментарите, пишете вдолу коментарите коя кола искате да карам следващия път. И натиснете камбанката долу в описанието и дайте лайк. Сега отивам в новия ми гараж. Кога ще зареди? И си поръчайте на Гримърчек, на Оди Квоси, на Криската мърч. И сега ще ви покажа колите ми. Ето ги. Ето и колите ми са... По-бавничко да. Покажи да я разгледат. Кажи каква е. Това е Макларен. Това там оранжевата кола е Lamborghini. А това е Bugatti Chiron 400. А това е мотор... Не питай. Това е Mercedes G-класа. Той как се казва? Да, не знам как се казва. Как казва? Не знам. Прочети. Не знам. Аре бе, гост. Спайт. Та кола се казва Спайт. Та кола се казва някаква такава Мерцедес. И вече та се казва Мицубиши. И другата е Занторно и ще карам Занторно. Питайте следващата коя кола ще караме. Занторното пак, летящата кола. А, не бе, чакай! Сега карам Занторното и отиваме до летящата кола да вземе. Ма чакай бе, трябва да взема това. Трябва да взема летящата кола. Чакайте, хора. Да са дистанционните. Чуйте ми бибипкане. Сега ще взема летящата кола и ще отида до военната база. Чао, до скоро!